1989 година просто ни преместиха от съветската зона, един неграмотен каса Горбачов, ни премести на кораба Максим Горки на Малта, където подписаха тези споразумения, ни преместиха в американската зона. Точка по въпрос. Всичко останало е следствие. И тъй като в американската зона няма интерес тук да има държава, да има икономика, да има армия, да има технология, да има каквото и да е било, нещо, което имаше предишния наш геополитически господар, ние престанахме да бъдем каквото и да е било. Просто елементарна математика за 30 години. От 9 милиона, 5 милиона. От индустриална държава, Папуа Нова Гвинея. От образована страна, примитивна страна. От страна с водеща в областта, да речем, на селското стопанство, в страна, която се внася краставиците, ако въобще може да си ги позволи. От страна, която имаше сложно мислене, висока наука, сериозни технологии, в страна, която гледа страни богатата. И така нататък, и така нататък. Примитивизъм, който е достоен само за територии, не колонии. Колонията е сериозно нещо. Колонията има генерал-губернатор, колонията има насрещен план. Толкова банани, толкова тръстика, толкова диаманти. Колонизаторът няма интерес от унищожаването на колонията. Защото колонията носи ресурси. Ние сме по-зле, ние сме под мандатна територия. И